поздравления. Вие получихте правото от днес да бъдете кандидат служител в компанията. Начало! Предразположен ли сте към напълняване? Зависим ли сте от секса? Родителите ви живи ли? Каква ориентация сте? Как сте с зъбите? Удрували сте жена? Потите ли се често? Вярваш ли сте? Проблеми с бъбреците? Какво е семейното ви положение? Сигурен ли сте? Двама или трима? И го уволнихте? Не. Самоубисен. Боли ли? Тук никога нищо не боли. За вас ще направя компромис, което ми се случва много, много рядко. Имате 10 секунди на разположение. 9. 8. 7. Спри! 6. Спри! 5. 4. 3. 2. 1. Алло?